Я, дай. О! Защо? Ритай. Защо? Ритай. Защо? Защо? Защото са ми студени ръцете. Не, защото искам мама. Искаш мама или искаш студените ръце на татко? А? Кое искаш? Мама. Леле. А ти си такъв бомбон, бе. Оп. Оп. Я сега ръка. Трябва да си караш просто тук. Ръка. Буте, бе. Буте, като ти казвам, бе. Се оплашиш, бе, плохи. Ай, сега пусни ми ръката. Ръката ми пусни. Как ти излезе гривната, кажи ми? Как ти излезе да я вкараш? Как ти излезе гривната? Умрях от това баща ми. Баща ми, това си за умиране. Ай, готов. Край. Извиняй. Леле, ма тя историята, тя е страшна работа. Ама ти си гладна ли, бе? Ма чакай, няма сега да... Ма чакай, бе. Чакай да те облека, бро, бе. Леле, тук стана оплитане. Оплитане, моите момиче. Бутай. Погледа баща ти, бе. Цяла България го гледа, бе. Айде, леле. Какво